Днес продължаваме в срещите ни с Advantage Talks и този път е Снежанката на нашия екип. София Людова, на която си признавам, че много ти харесва новата фамилия. Благодаря и аз. Моля. Софи, първо ще направя едно интро за кратко представяне към теб. София е известна в екип, освен като Снежанка, като желязната леди с кадифената ръкавица, или поне аз така си я наричам, защото тя е много стриктен, много подреден човек, обаче с невероятен финес. Софинка, как си, пиленце? Първо да те питам, виждам Супер. това езика. Не, добре. Видим в Стара Загора как е времето днес. Вече края на май е. Да, перфектно. Аз съм супер щастлива и доволна, защото винаги, когато е слънчево, е съвсем различен начин ми на живот. Наистина. Така че, супер. Тук само издава една малка тайна. По принцип, въпросите, които имаме подготвени с колегите за тези срещи, са разписани предварително и аз никога не задавам тях. И задавам нещо друго. Така че тук започвам с пък друга информация. София по образование е филолог по български език и литература. И всъщност утре в София официално имаме празник, тъй като аз съм завършила същото нещо. 24 май е ден на българската писменост и култура. Съжаляваш ли, че не стана учителка? Твърдо не. Защо? Твърдо не. Защото като цяло това, което виждам в работата ми, аз пак виждам възможност за преподаване с клиентите. То пак го има всеки ден. Просто е съвсем различно, когато успяваш да развиваш нещо, когато клиента срещу теб иска да знае повече. Лично аз виждам така желание за знание, а пък при учениците не съм го практикувала, не мога да кажа с ръка на сърцето как е било, имала съм само изкаран стаж в училище. Просто поколението е малко по-различно за едно джензи момиче да бъде учителка. Така че аз насочих моите джензи умения към маркетинга и наистина доста съм доволна от начина, по който се представят. Ти обаче изобщо не си типичното джензи. Защото, нали, тук, или пък дори да си типичното джензи, си представител на една много по-различна част от това поколение. Да. И си човек, който просто смачка стереотипа за джензи, поне в моите очи. Защото стереотипа за джензи в интернет знаеш какъв е. Хора, които са а, не го казвам със лошо да кажа, егоисти. Мислят само за себе си, искат да нарушат правилата, не можеш да ги вкараш в рамка, което, нали, звучи много готино, обаче когато започнеш да мислиш, нали, в посока работа, няма тази мотивация, чисто кариерно за развитие. Пак казвам, няма лошо, но пък ти си точно обратния пример, защото си поне в моите очи. Много елегантно, ти имаш такъв много специфичен финес за това си, Снежанката. Много елегантно и грациозно мотивирано да се развиваш и всеки път си търсиш малко повече, да си малко по-добра. И може би това смяташ ли, че е присъщо за самото поколение, за джензи, да не са мотивирани кариерно, или пък смяташ, че е до човек? Смятам, че като поколение те повече искат и по-малко дават. Така забелязвам го наистина в голяма част от прослойката, но със сигурност зависи и от хората, тъй като имаме по-малка въртотека. Тя също е много така голям представител на джензи, но в същото време е съвсем различна, много наистина раздаваща се, така че се оказва влияние характера и възпитанието, което също е много важно. Абсолютно. Преди малко, между другото, спомена, сега те връща малко назад в темата, че всъщност е, е различна комуникацията с филолози. Какво имаше предвид тук? Малко аз така рандъм прескочих на въпроса, обаче. Винаги филологът търси нещо повече. Той иска така да види смисъл над нещата. В комуникацията не е просто диалог, а той търси чопли, иска да разбере и да стигне до същността на 100%. Така че това съм го видяла при теб и при теб на 100%. Няма да. Ама смяташ ли, че това от филологията или просто защото и двете има интерес в сферата на психологията? Може би и Бъдем. двете. Да, може би и двете. Наистина, тя филологията наистина е много свързана с психологията, но много и зависи и отново от човека като цяло, от какво той се интересува, тъй като ти можеш да си филолог, но да не искаш толкова много да разбереш нещата в дълбочина и то си проличава в крайна сметка. Това в крайна сметка опира до комуникация, особено в нашата работа. Мгм. Та, ти съчетаваш две много интересни дейности в себе си. Имам предвид като кариерни направления. И сега, ако някой колега си каже, ама какво, нали, прави София? Тя, нали, е маркетинг специалист. София е поет.
И тъй като ти в началото на срещата ни каза, че няма да се хвалиш, аз ще те похваля. София има три, мисля, че станаха четири или бъркам за четвърта, ти подготвяш още. Три. Има три Три. издадени стиклосбирки, Зора, така че тя е нашият... Между другото, знам, че си един от малкото културни инфлуенсъри в страната. Ти стана известна с поезия. Не, наистина не го осъзнавам. Аз това бях говорила с приятели. Момента, в който вляза в страницата, кача нещо, просто спирам да съм София, ставам Зора, излизам от страницата, отново продължавам да съм София, така че малко ги разграничавам като хора и съвсем различен човек е за мен тя, така че... С какво се различава Зора от София? Особено преди години, когато реално започнах да развивам акаунта, тя беше така една по-мъдра версия, нещо, което исках да достигна. София си беше една студентка, втори курс, която просто беше едно лудо момиче. И така с времето, според мен, започнах да се докосвам до нея все повече и повече. И работата също много ми помогна за това. Работата си Да. помогна за поезията ли? Не, помогна ми за достигането на Мъдростта. тази стабилност, която търсех. Да. Тя... Как ти помогна работата за търсенето на тази стабилност? С напрегнати ситуации, с трудна комуникация, но това е наистина много градивно. Много. Няма как, ако не минеш през подобни неща, да изградиш нещо ново в характера си. Ти се занимаваш с дигитален маркетинг вече 5 години? Да, Оле, верно ли станаха 5 години? времето лети. Как съчетаваш поезията и маркетинга? Много трудно, със сигурност, защото когато цялата си креативност ти слагаш на едно място, остава мъничко за второ, но хубавото е, че когато ти остане време да си истински себе си, нали, да можеш да разкриеш всичките си чувства и емоции, тогава си просто срещу София. Това е. Така че няма маски, няма граници, няма нищо, а пък в работата, креативността, тогава тя има съвсем различна мисия, съвсем различна цел. Аз наричам малко по-различна креативност. Там наистина винаги даваш максимум от себе си, нови стратегии, резултати, анализи. Много е динамично, но според мен това го прави красиво, защото винаги пробваш нещо ново и ако то не даде резултат, отново пробваш нещо ново, докато не даде. Не те ли изчерпват на моменти тази необходимост от нови стратегии, от нови креативи, от нови идеи, от нови предложения? Понякога не си ли казваш, не мога повече, нямам нищо ново, не мога да родя нещо ново? Случвало се умората така да е по-голяма, но според мен е много важно човек да може да презареди. И като цяло да се намират тези негови малки бягства от реалността, защото когато успееш да го направиш, така успяваш да балансираш абсолютно всичко в живота си, защото все пак работата е голяма част от ежедневието ни, няма как. И ако не можеш да се презаредиш, да си нов човек всеки ден, защото реално всеки ден трябва да сме нови хора, тогава ще ти бъде наистина по-трудно, но аз много си обичам да си сложа маска на лицето, да си взема любима книга, да си запаля свеж след работа и това наистина помага ти да се изключиш, което е много важно, тъй като лично аз имам тенденцията да премислям абсолютно всичко. Това може така да стане, това може така да го направим. Случило се така, да ми тук ние чакаме тази кампания как се представя, но е много важно да можеш да се изключиш в даден момент, защото така си все по-продуктивен на следващата сутрин. Това ли те тежи най-много в работата или нещо друго? По-скоро е това, да, когато премисляш и когато отново така перфекционизъм, когато търсиш всичко да е не на 100, на 200%, Ти малък винаги, тинкър. да, винаги ти пречи като нещо някъде може да се подобри, но пък хубаво е така да се приземяваме от време на време, да гледаме абсолютно всички фактори и да знаем, че сме дали максимума от себе си. А кое нещо те зарежда най-много в професионален план? Кое ти носи най-голямо удоволствие? Хайде така да го задам въпрос. Най-много обичам, когато е дошъл клиент, който не вярва в дигиталния маркетинг, казва, не, това няма да проработи, просто няма как, ние не успяваме да продадем и даде просто шанс на нас, на експертизата ни, на професионализма ни относно тези неща, мина някакво време и си каже, окей, хора, благодаря ви. Това наистина е лично за мен най-голямата награда, защото човек е дошъл и е доверил бизнеса си, даже в повечето случаи доверява семейството си, защото това му помага да се изхранва и
на мен ми става много мило. Аз съм ти казвала, Стефи, приемам бизнесите им за свои собствени. Така че това е най-голямата награда и нещо, което ми доставя най-голямо удоволствие, когато видя, че той ни е позволил да му помогнем. Ти каква си душичка златна. За тези, които продължават да гледат разговора с Софи, ето за това тя е Снежанка, защото тя просто разперва ръце. Малки птички от бизнеси кацат на ръцете и тя започва да ги обича, да ги прегръща. Но ти се смееш, ама то наистина, честно казано, отстрани погледната като твой колега, така изглежда. И да им казвам, Защото ще се справим, защото ти това си е едно много малко, важно. да, ти си едно малко грижовно меченци и не е просто... не подхождаш утешително, като о, сега изглежда ще се справим, не, ще се справим и тук сме готови с плани, сме готови с действие. И ти си много грижовна, но си грижовна, активно грижовна, не утешително грижовна. Нали, Аз което е, да, което е много голяма разлика. нещо и да нямаме нещо, което да направим след това. То просто, ако имаме само думи, които не са подкрепени от действия, нищо не са. Психолозите все пак ценим значението на думите и тяхната сила. Да. Добре, Софинка, ти вече натрупа доста време опит в дигиталния маркетинг. Има ли нещо, което ти прави впечатление като тенденция, нещо, което може да се поставиш преди, когато си започнала и сега, когато се е променило, примерно не си очаквала или пък ти е допаднало, просто какво ти прави впечатление като промяната в нашата сфера за последните 5 години? Много ми прави впечатление как преди, когато започнах като цяло да занимавам, всички банери бяха изключително продажбени. Купи сега, виж тук, бутони, всичко беше така доста, не мога да кажа думата изкуствено, но максимално добре направено. А в момента какво продава? Просто да си автентичен. Така да си себе си и бизнесът ти наистина да показва твоята същност. Когато наистина покажеш нещо истинско, хората го виждат, а вече тази рекламна слепота, скролваме си, виждаме само рекламки, това не е достатъчно, колкото и да ти е красив банера, ако наистина няма част от душата ти в него. И в текста също е много, много трудно да продаваш просто с реклами. Така че съветвам абсолютно всички хора, които смятат да стартират бизнес, да е с продукти, които наистина им харесват и вярват в тях. Защото ако те не вярват в продуктите си, клиентите им няма да вярват в продукта им и няма да си го купят. Какво би казала на хората, които внасят продукти от Китай и се опитват да ги продават в момента на българския пазар? Популярните дропшипинг практики, само че вече не са дропшипинг, ами директно се зареждат цели, бих казала складове, но понякога и гаражи с китайски токи, в който няма нищо лошо, но все пак Да. нека не пропускаме Тему като доста голям играч вече на пазара в Европа. Че малко закъсняха с 10 години за това. Защото това е като да си купиш кейс от сайт за 40 лева, който нали, ще изглежда много добре, обаче хората знаят къде да го търсят вече на 4 лева. Така че просто трябва да, със сигурност може да се инвестира в готин бизнес с добри идеи, добри практики, отново с продукти, които могат отново да са от Китай, но трябва да е нещо по-специфично и по-нишово. По този начин, когато е хайде всичко на едно място, вече има много места, на които се превърнаха в такъв бизнес. Добре, ти преди малко, пак аз така се хващам от време на време за фразите. Каза, когато се започна в нашата сфера работа, нали, и станахме колежки, тъй като ние с теб сме колежки от in the beginning, както обичам да се шегувам с този индийски акцент. Всичко беше много продажбено и между другото в този контекст. Вчера точно гледах едно видео с колегата Иво от Варна. Боже, сега му забравих фамилията. Иво Илиев. Който обясняваше точно, нали, че потребителя малко се измори да му казваш купи сега, поръчай сега, защо да поръчам? Какво ти прави впечатление в комуникацията и ти съгласен ли си, че на потребителя му писна да казва купи сега? Искам просто да го изговорим пред камера, защото ние с тебе този разговор сме го водили неколкократно. Да, абсолютно съм съгласна на 100% и когато ти директно дадеш отговора на въпроса на потребителя, той се чувства много по-разбран и си казва, окей, чакай, този продукт, че не съм много готин, няма да го разгледам. А когато така се едно изгледаш и
викаш на център, аз буквално така си го представям, хората са някакси, да, добре, ето с такъв майндсет. Много е важно да си изтъкваме предимствата, наистина да ги използваме като ключов фактор в комуникацията с потребителите и също да си представяме бранда по максимално най-добрия начин, защото има и много хора, които казват, да пуснем там няколко рекламки, те ще продават. Ако не влагаш наистина смисъл, всичко опира до този смисъл. Ако не го влагаш в това, което правиш, хората, те наистина го усещат и го разбират и оттам нататък самата реклама или работи, или не работи. Тук сега ще те забия най-вероятно, закопая с един въпрос, обаче аз размишлявам от 2-3 дни пак покрай едно видео. Когато говорим за ключови предимства, 100% от бизнесите в предварителните ни срещи ни казват, предлагаме супер добро качество. Дали е истина или лъжа, тук въобще няма да коментирам, но 100% от бизнесите предлагат качествени продукти. И акцентираме на качество. И всъщност видеото, което гледах преди няколко дни е, че японските фирми никъде в комуникацията си не използват думата качество. Въобще Северна, Южна Корея, Северна Корея е трудно ден, Китай и така нататък, те не използват думата качество. Това е нещо американско, което ние европейците присвоихме. И всъщност, когато беше направена една анкета и питат потребителите, кои са най-качествените продукти, примерно в сферата на техниката, всеки казва японските. Коя е най-качествената козметика? Корейската. Ама никъде в корейската козметика и в японската техника не се комуникира думата качество. Как би коментирала това като тенденция? Може би всичко зависи от това. Например, мога да дам пример с продуктите за коса. Както сме си говорили също с теб, Стефи, относно това, аргана. Никой не е казвал толкова даден продукт, даден като цяло екстракт, какво постига на косата. Обаче всички си казват, виж, този продукт има арган, значи той е много хубав. Успяха да го наложат като еталон. И в момента, в който наложиш дадена марка като еталон, тя се придобива абсолютно всички положителни други качества около себе си. И вече наистина също съм наясно, че най-хубавата техника е японската. Защо? Нямам представа. Просто така съм чувала. Защо най-добрите коли са немските? Никаква идея. Но в момента, в който наистина един продукт работи и хората го харесват, те му придават много по-голяма важност и смисъл. И то това е когато и маркетинга му е проработил. И вече са закупени и хората са доволни. И тук идва момента, в който разбираме всъщност къде се корени качеството, в това да ти е доволен клиент. Да. И да се връща отново да бъде препоръчван продукта. Хората, които също, тъй като той с инфлуенсърството е така, инфлуенсърите препоръчват, но че ако ти го купиш и не си доволен крайния потребител, в крайна сметка няма. Според мен това, което си мислех е, че качеството трябва да, като концепция, като маркетингов слоган, наистина е добре да се остави в ръцете на потребителя, не на бизнеса. Дали ние като дигитална агенция предлагаме качествена услуга или някоя фабрика, която произвежда чаши за кафе, предлага качествени чаши за кафе, нека това да го прецени потребителя, клиента, ползвателя на продукта или услугата, тъй като ние може да говорим много неща, но просто ми прави впечатление как всеки бизнес ми казва, предлагаме топ качество. Но то накрая всички предлагат топ качество, всички искат платежоспособни клиенти, програмистите, техните жени, адвокатите и адвокатките, лекарите, над 45 годишна възраст и то накрая за да позитивно средностатистическия българин, никой не иска да рекламира на него, пък в крайна сметка той харчи най-много. Да. Защото, пък хората, които имат по-висока, да кажем, по-добра финансова стабилност. Първо, че те са зарати от реклами и второ, те ако искат нещо, ще отидат и ще си го купят и няма да чакат да им се покаже рекламата. Не казвам, че рекламата не може да въздейства, не казвам, че няма смисъл от нея. Тогава работим в посока бранд. Обаче, твоя мъж е програмист, моя също. Като чуя просто в някой бриф, целим програмистите и техните жени. Значи, не знам тук мили хора какво очаквате, че взимат като заплати те програмисти, но някакси 200 000 лева не се харчат така емоционално, защото, видите ли, мъжете ни са програмисти и както виждате, ние също работим. Да, и аз само го казвам всеки път, когато и аз го видя в бриф, защото ми става много забавно и му казвам, ето ти си перфектният клиент на този бизнес, така че купи си нещо. Абсолютно съм съгласна, да. А пък реално, наистина, обикновения българин
е този, който е преобладаващ и този, който е готов да ти повярва и да си купи продукта от теб. Така че не трябва да се фокусираме по този начин, да си мислим, там е истината, там е златото, пък в същото време да изключваме подобен тип перфектни клиенти. Аз с тебе захождам в една малко по-различна посока на маркетинга, именно психологическата, просто защото те познавам като човек и за технически настройки ще си говорим с момчетата, те там са, нали, това е тяхната Друг. тема. Да, Да. но друго нещо, което си мислех, в България има една много интересна тенденция. Нали, всеки казва, населението ни обеднява, ние ставаме все по-бедни, ставаме все по-неплатежоспособни и изведнъж най-купуваните стоки и продукти са luxury goods. Нали? Примерно чантичка на Армани на Версаче и в България има супер много скъпи коли и всеки втори е на почивка в Дубай. Да. Смяташ ли тази тенденция на нашето поведение родно като опит да компенсираме някаква липса или ние просто много обичаме да си угаждаме и сме бохеми? Между другото, точно това щях да кажа, че когато, например, нещо ти липсва в ежедневието, аз също имам много често такива моменти, си казвам, бя да си купя нещо, да се почувствам добре. Така че масово хората с подобен майндсет и те наистина са готови да харчат пари. Въпросът е да им дадеш продукт, който те да си купят. Със сигурност, аз съм забелязала и за колите. Ние бяхме, мисля, че на някое челно място за Ферари в България. Така че, да, смисъл, със сигурност хората пазаруват. Българина е готов да дава много пари за тениски на скъпи марки. За него не е важно да отиде от мола и да си купи някаква обикновена блузка за 40-50 лева. Той иска така, тук да си пише Hugo Boss и абсолютно всичко. Според мен има тази тенденция, хората наистина дават парите си. Въпросът е да се намери къде можем да им ги вземем, защото реално маркетинга е това, да дадеш нещо на човек, който така или иначе той ще да си купи, просто да направиш процеса малко по-бърз и той да се сети директно за теб. Като казах да се седи директно за теб, говорим ли за развитие на бранд тук? И всъщност по-конкретно да си задам въпроса, смяташ ли, че бизнесите са по-успешни, когато имат развит бранд или няма значение бранда? Той бранда е скъпо изживяване, само пари се дават и там тези бранд реклами, то само пари влизат, кой да ти мери импресии и така нататък, но влияе ли бранда? Разликата е от земята до небето. Просто аз съм работила днес на всякакъв тип клиенти и когато започнеш работа с клиент, който желая да развива бранда си и го прави, просто резултатите са на лице за много по-кратък период от време, отколкото в другия случай, тъй като пак казвам, продажбените реклами, те целят продажба, но потребителя има нужда да чуе защо. С какво ти се отличаваш? Ако ти даваш качествени продукти, конкурента ти дава качествени продукти, цената е 2-3 лева. С какво се различавате и защо да изберат теб? Аз тук ще задам един много конкретен въпрос. Не казва имената на брандовете, но моля те, погледни си табличката с ежедневния репортинг и за последната една седмица ми кажи какъв е маркетинговия разход на един избран от теб клиент, който има развит бранд и на един избран от теб клиент, който няма развит бранд. За да го чуят със статистика, нали, да не казваме, той бранд е. Сега да чуят, докато ти ги проверяваш, обяснявам какво е маркетингов разход. Разхода, който сме генерирали за реклама за една седмица, го делим на оборота и след това го умножаваме по 100, за да получим процент. Тоест колко процента от общия ни оборот отива обратно за реклама. Това е една от основните метрики, които замерваме на ежедневна, седмична, месечна база и така нататък. Това е просто тъжно, ще да бележа. Значи, на първия клиент Хикс маркетинговия разход е 1,9%. Това е клиента с или без бранда? С бранда. А на втория клиент маркетинговия разход е 22% за последната седмица. Каква е разликата между стратегията на първия и на втория клиент? На първия просто имаме емоционални продажби, имаме кампании, с които те да видят продукта и да си кажат, много е красив, купувам си го. Но нищо повече. А казваш ли купи си го? Не. Какво им казваш? Виж колко е красиво, няма как да го нямаш. Тук това. Винаги изтъкваме самите предимства. Да. При втория имаме, купи сега. Защото просто няма какво друго да имаме. Като не е развито, наистина оказа влияние много, но другото, което е най-важно е
да преобладава емоцията. Това е нещо, което на мен ми направи впечатление. Особено в зависимост от продукта, когато таргетираме жени, емоцията ви е номер едно, на първо място. Няма как при тях да имате продукти и да говорите общи приказки. Просто е невъзможно. Така. А как би коментирала? Просто имам толкова бисери за теб, малко е буквално реакции. Как би коментирала сега, за да не казваме все постоянно продукт, защото на мен лично като потребител ми е писнало да чувам думата продукт. Не искам да си купя продукт. Искам да си купя шнола за коса, да речем. Ето, тази шнола за коса, аз съм твой клиент и ти казвам, тя е подходяща за всички жени. Ето я, тя е метална, отделно съм си я купила, мисля, че беше 9-10 лева, има перличка и ние питаме на кой искаш да продадем тази шнола за коса, на всички жени. Между 12 и 80 всички жени могат да ползват тази шнола за коса, технически е така. И клиент каза, пускай, искам да се продава. Каква е разликата? Въобще той е нелеп въпрос, ама ще питам. Има ли разлика в рекламните послания за тази шнола? Със сигурност, наистина, перфектният клиент е много важен, тъй като когато имаме нови проекти, с това им обясняваме колко е важно да знаем на кого говорим, защото иначе просто, че не бъде подмината рекламата по едно общо послание за абсолютно цялата аудитория от 12 плюс 80 години, така че когато знаем по какъв начин да си коментираме самите реклами, тогава и потребителя се спира да ги зачете. Иначе се казва, не, това не е за мен. Дори да е продукт, който той би си купил, ако не е по начина, по който той би го прочел, може много лесно да бъде изгубен. И тук искам да ти задам един друг въпрос, който от вчера така ми изкочи на главата. Първо, на колко години е майка ти? Не питам тебе на колко години си, не е приятно, но майка ти на колко години? На 60. Тя пазарува ли онлайн? Аз пазарувам вместо нея. Но ефективно тя избира ли си продуктите онлайн? Да, избира си ги. И какво прави? Казва, ало, тук съм си харесала едно, ето ти един скриншот, поръчай. Моето го прави същото. Да. И това, което искам да кажа е колко е вярна статистиката в Analytics. Хората над 50 години пазаруват онлайн. Просто понякога, дори да имат технически затруднения, те могат да не ви направят поръчката директно в сайта, могат да направят бърза поръчка или да ви звънат по телефона да помолят децата си да поръчате. Да. Но поръчката е на жена 50+. Много е вярно. Майка ми прави също нещо, майката на мъжа ми прави също нещо. Тя се справя, между другото, доста по-добре така технически уверена, прави поръчки и проверява в Икеа. Но има сайтове, в които е малко по-трудно и си казва, Шушка, тук това можеш да ми го поръчаш. Да. Увеличава се възрастовия диапазон на хората, които поръчват. Но веднага тук изкача друг въпрос. Ние, лелите, 30+, продължаваме да използваме, нали, под ние визирам себе си, тебе не, ти не разбрахме, че си Gen Z. Ние, лелите, продължаваме да използваме Фейсбук и Фейсбук продължава да си продава за нас. Аз продава ли мета рекламата за по-младите потребители, според тебе? Кое да ли продава? Мета рекламата. Общо и след това ще я коментираме на Фейсбук и на Инстаграм. Най-много продава на моите потребители TikTok, по мое мнение, и там органичните постове са на, не знам, много високо ниво. Като цяло UGC съдържанието също е много важно да присъства в като цяло стратегията на всеки един бизнес, тъй като всички са в TikTok. Това е истината от 14 годишни до 22-23, където наистина е по-младото поколение. Всички влизат. Но какви 22-23? Майка ми праща скриншоти от TikTok. Праща ми, между другото, скриншоти на ревютата на Милена Стефанова на козметиката. И понеже тя не може там, докато влезе да не пише, става много сложно, просто ми праща скриншот на Миленка и ми казва, това да ми купиш. Прати ми го до магазина, дето работя в него. Наистина хората си мислят, че видеята не си струват. Аз, например, като търся продукт и искам да проверя как работи, просто го пиша в TikTok и гледам на хората видеята. Това е. И все повече хора напишат. Да. Ти ползваш TikTok за търсачка вместо Google. Точно. Да, и знам, че много хора го правят също. Като цяло и клиенти са идвали, са ни споделяли, че знаят как. Това е много важно и в същото време не инвестираме за видеа, което е много голям пропуск. В момента, в който се качат видеа, те избухват. Стига да ги наистина настроиш правилно. Резултатът е гарантиран.
Абсолютно. Ам, Тук продължавам малко пък да забавям в темата с видеята. Мгм. М, На всяка цена ли са гледанията или не е важно количеството, а качеството? Със сигурност е важно повече качеството, тъй като то гледанията не ти водят продажби. Възвръщаемостта ти от тях е много по-малка. Дори да имаш 100 000 гледания, ако имаш 3 поръчки, няма никакво значение. Освен ако имаш 50 истински поръчки, но 200 гледания, нещо такова. Просто е важно видеото ти, наистина алгоритъмът е много добър, достига се до правилната аудитория. Важно е видеото ти да е направено за нея, качествено, да казва каквото трябва да каже и оттам нататък толкова е лесно да се продава. Там казвам го като перфектния клиент, който купува от TikTok. Видя продукт за коса и готина коса на видеото, аз просто съм си го купила. Така че със сигурност е лесно. Аз така се боря с тези бръчки. В момента, в който някой ми каже, това премахва бръчките Да, около устата да, нас за лобиалните, и аз съм там. И до момента нищо не ги е махнало, няма значение. Подобри ми се текстурата на кожата, като цяло виждам ефект, но защото те питам за това. Миналата или по-миналата седмица ни бяха на хейтери супер много в TikTok. Не знам дали ти е попаднал коментар. Аз искрено се забавлявах. Ам, Един господин ни беше писал в коментар на едно от видеята, какво ми се хвалите, нали, никога няма да ви вдоверя с толкова малко гледания. И това, Аха, което исках да отговоря е, че не ме да, интересува да имаме 50 и 100 хиляди гледания с трендове, на които танцуваме, тъй като да, колкото и грубо да звучи, ей сега слагам една къса пола, тръгвам да върта гюбеци, 100 хиляди гледания са готови. Ще ме нахейтят, ще ме напсуват, ще ми се да, подиграват, но ще ги има. Обаче това не е моят перфектен клиент. Нали, нашия точно. перфектен клиент е човек, който има бизнес или който те първа иска да стартира и така нататък. И на мен не ми трябват хиляди, на мен ми трябват няколко стотин в TikTok. Независимо дали са 200, 300 или 700, се тая. Аудиторията ни е съвсем различна. Затова те Абсолютно. питах с гледанията, тъй като и наскоро, миналата седмица, мисля, че бях в една среща и той, един господин споделя, как може, нали, 150 хиляди гледания, супер вайрал станахме и нищо. И Да. виждам видеото, между другото. Мгм. Между другото, това беше магазин за коса, за косметика за коса. Ще Да. разкажа за него след срещата. А, Човек казва 100 хиляди, 150 хиляди гледания, нали, никакви гледания. И Мгм. видеото е много готин скетч. В смисъл, то е за момче и момиче, Ага, които влизат в магазин и да, се карат и тя иска да харчи, ама той не й дава. Но никой не разбира за какво трудно. иска да харчи тя, Да, да. защо не й дава той и тя къде се намира. То е просто забавно, но Много беше забавно, наистина. Да, от гледна точка на това, следващото видео да се види от по-голяма аудитория, най-вероятно ще сработи, ама точно. то пак Мгм. не е за хора като тебе, които, да, има масло за коса, което ще ми там, помогне за краищата и отивам и купувам. Крайният резултат винаги, в зависимост от продукта, услугата, какво да предлагаме, винаги трябва да присъства, тъй като той продава то. На думите никой няма да повярва просто така, ако не са подкрепени с нещо допълнително. И сега продължавам с рандъм въпросите. Ако видиш продукт, спирам да използвам думата продукт, крем за лице, Да. който има 10 положителни ревюта и едно супер негативно. Ще си го поръчаш ли? Да. Аз не Защо? вярвам чак толкова много на... Понеже знам, че даден продукт може и на мен да не ми хареса, но това не означава, че той не работи за друг тип кожа. Като цяло не ми е крайна цел ревюто, но със сигурност ми е важно. На мен деветте положителни ще ми наделеят със сигурност, а не това едно негативно. Ще си кажа, всеки може да не му е харесал. Така че, да, бих го пробвала. Ако Със си ти сигурност. харесала, примерно, много фенси зарядно за телефон, което да ти зарежда слушалките и смарт гривната. И е много Мгм. красиво, много естетично. И има едно ревю с една звезда. Ще си го поръчаш ли? Тук много зависи от цената, наистина. Понякога човек просто си търси причина да си купи нещо или да не си купи нещо. Ако много ми харесва, но е по-висока цената на Apple нещата, например, знаем, че струват много скъпо и видя това негативно едно ревю, ще кажа, не, то наистина няма да работи, щом има едно ревю. Но ако е нещо наистина на бюджетна цена, изобщо няма да ми повлияе. Така че тук е много важно наистина да кажа, също много зависи как се оформят цените на различните продукти, няма как да не използвам друга дума, и Да. услуги. Защото всички искаме максимално добра възвръщаемост, много е важно какъв ни е маржа, разбира се, но всеки потребител търси цена. Това винаги
оказва много голямо значение. Имаш ли представа какъв е ценовия диапазон на емоционалните покупки в България, горе-долу? Какво за средностатистическия българин е емоционална покупка? По твое наблюдение, естествено, нали, Под спрямо 100 бизнеса, където ти лева. работиш. Да, да, под 100 Просто не. лева можеш веднага да си го купиш, да. Всичко нагоре вече започваш, така вече се увеличават дните за вземане на решение. Мгм. А, аз тук се сещам за миналата година имах среща с един господин, който обясняваше, че неговите Мгм. продукти се продават много емоционално, който факт. Много бяха красиви, бях на място в Да, производствения склад. Произвеждаха дивани по поръчка. как се поръчка емоционално. Много Е, неемоционална беше тази за това посещение. много Наистина, силна емоция. между другото, нещото, което там пък се роди така като дебат помежду ни, той ми обясняваше, ние работим в висок ценови клас, високо качество, висок ценови клас, високо качество, висок ценови клас, Мгм. високо качество. Когато ти каже висок ценови клас и високо качество за диван, ти каква сума си представяш? Първото нещо, което ти хрумва. Стреляй. Леле, 1000 лева. Високо качество, висока цена. Нямам представа за цените на диваните и затова казвам толкова. Колко струваш? Пиленце, за 1000 лева диван не можеш да си купиш в днешно време, да знаеш. Ето, значи сигурно 7 или 8 поне. М. Аз, понеже съм фен на интериорен дизайн, Мгм, не преобзавеждам постоянно, мгм, просто имам една спирачка и тук Кристиян се казва. А, но пък постоянно следа тенденциите в дизайна и да речем наистина високо качество дивани, мгм. които са произведени по поръчка, са над 8-9 хиляди лева. Има случаи, в които за тези пари кресло не можеш да си купиш. И вече аз виждам едно уникално букле на един диван и заработен в едни меки форми и си казвам, боже, това ми удра главата, той човек как очаква да го продава емоционално. Ами Мгм. каза, че цената му е 4000 лева. М, Което мен ме наведе на мисълта, че този човек не си познава конкурентите. да. Защото същия диван, окей, с леки все пак промени в размери и така нататък, Мгм. тъй като този беше произведен по поръчка, го намерих в друг уебсайт, в който беше 9000 лева. Не казвам, че са малко пари. Да, да, Казвам, да, със че сигурност разликата между двата сайта е много голяма. да. И ми прави впечатление напоследък, че има хора, които са си решили, нали, карат си по тяхното коловоще, в което няма нищо лошо. Да. Обаче някак си все повече нови бизнеси се опитват не да бъдат полезни на пазара, не да задоволят нужда, желание или потребност на потребителя, а са на принципа, абе и тук да изкараме ни бързи пари да си ходим. На Смяташ ли, 100%. че изкарването на едни бързи пари и така и да си ходим може да има супер успешни кампании във Фейсбук от... Цитирам, преди 2 часа стартирахме кампаниите, няма поръчки, защото и това ни се е случвало. Разбира се. Според мен, аз, например, имам такова професионално изкривяване, когато някой познат ми каже, аз тук мисля да стартирам едно бизнес, че аз съм на не. И се започва. Ами да, естествено, то ще бъде с ChatGPT почти всичко направено. И просто ми става лошо и това обяснявам, че когато няма смисъл за продукта, когато наистина той не е направен за да удовлетворява нуждите на крайния клиент, много трудно наистина той да просъществува, защото самата му цел е съвсем различна. Тя е, за да може, нали, собственика изцяло да придобива, нали, което го разбирам. Никой не се съставя бизнес, за да си каже, сега ще създам невероятен продукт, който да помага на хората. Те са ръка за ръка двете неща и то просто едното работи по-добре, когато го има другото. Това е истината. Ако, нали, само имаме желанието за хъсъл, но също време не е подкрепено с, нали, наистина качество на продуктите, за което си говорихме по-рано, но наистина да е качествено, да си познаваме конкуренцията, да познаваме като цяло пазара, на който работим, перфектния клиент и да знаем какво искаме да кажем, всички тези ръка за ръка могат да ни донесат резултатите. Сега като казах, понеже наистина много се смях преди години, когато аз Мгм. бях project manager, тогава бях PM. И започваме, минаваме онбординга, стартира първата кампания. И клиента ме беше помолил, веднага след като стартира първата кампания, след като е одобрена от Фейсбук, на момента да му се обадя. И аз през 10 минути минавам и рефрешвам аds менеджера, одобряват кампанията, звън към аз на клиента, той е доволен, щастлив. Да, примерно стана към 10 сутринта и в 12:30 ми звъни, къде са поръчки?
Тая реклама вече 2 часа и половина върви, няма никакви поръчки. И разбирам, нали, притеснението на човека, просто защото не знае как работят алгоритмите, нали, това не е нещо лошо, обясних му, но на мен искрено тогава ми стана много смешно. Естествено, съвсем търпеливо и спокойно обясних на господина, Мгм. който е собственик на бизнеса, всъщност как се случват нещата, но коя е твоята най-забавна история работна? Оле. Надявам се клиента да не гледа това видео, но ние наскоро си го говорихме това с теб, Стефи. Просто когато влезе клиент, който тък му се събужда от следобедния си сън, не се е преоблякал и влезе и казва, събужи ме. При което ти си шах и мат, наистина не знаеш какво повече да кажеш. Винаги има много куриози с клиентите. Този е наистина, за който се сещам на момента, но то просто е забавно, защото подобен тип ситуации са много леки и спокойни и много човешки от друга страна. Така че няма скучно. Човека му се изпинка след обяд сега. Кои сме ние, Да, че да искаме среща да си прави в 3 часа, примерно? да. М, м. А коя ти е била най-трудната ситуация на работа? Ох, със сигурност напрегната комуникация с ключов клиент на агенцията, където така трябва абсолютно да се нагласиш на 100% спрямо него и да се справяш с всички предизвикателства, които нас тази ситуация, тъй като те са много в организационен план, като цяло резултатен. Много е важно при подобен тип клиенти да имаш стратегия, какво да направиш, как да действаш и как да балансираш, как да оставаш спокоен и в срещи с такъв тип клиенти, тъй като нищо не е лично. Аз това постоянно го говоря на колеги. Никога нищо не е лично. Винаги клиент, когато е емоционален или напрегнат, е заради нещо, което се случва в бизнеса, в неговия живот. Това е важно да сме спокойни, но пък както той е човек, така и ние сме хора и понякога имаме нужда от време да си го напомним, да сме спокойни, да се справим с ситуацията, но, както казах и в началото на срещата, за мен подобен тип моменти наистина ни помагат да се изградим като професионалисти, тъй като винаги е лесно да се комуникира, когато ни е супер спокойно, като имаме супер хубавите резултати. Много готино работим, но когато наистина има така подобен тип моменти, е много важно да запазим спокойствие и да имаме анализ и стратегия за действие, защото едното не върви без другото. Абсолютно. Помниш ли си първия ден работен, не тук при нас, изобщо в сферата на маркетинга? Да, спомням се го. Как беше? Сега се сещам, защото нашия колега Тейцо също присъстваше в него. Сега се спомням. Като цяло бях такова едно свитичко малко и когато слушах сесия, бях някаква такава, този човек може да ми даде всичкото знание на света. Така че много, много готино, много развълнувано ми беше. Нямах търпение да научавам нови и нови неща. Нямах търпение за срещи, за обучения, за абсолютно всичко, за задачи. И просто като се обърна назад, виждам съвсем различна моя страна. Толкова отдавна ми се струва наистина. Софи, ти си много различен човек от ден едно. Много, Толкова... даже не много различен човек. Ти като човек си също, ти си различен професионалист. Ти вече си диамант. Справяш се с лекота с всякакви ситуации, но това ли очакваше от маркетинга или очакваше нещо различно? Честно казвам, не съм идвала с някакви много големи очаквания. По-скоро се надявах да е нещо подобно, да е динамично, да е интересно, да е постоянно анализи, да можем. Аз много обичам наистина, когато някъде спад нещо, така да се анализирам. Така че със сигурност ми харесва тази част на нещата. Не обичам, но когато имаме спад, едното не върви ръка с ръка с другото. Но да, със сигурност работата много дава и когато взима е важното просто да се изключваме, да си почиваме и на другия ден да сме нови хора. Как изключваш? Можеш ли на края на работния ден, като затвориш лаптопа, да приключи и да не го мислиш повече? Началото на годината започнах така да работя по това, защото допреди този момент не можех и осъзнавах колко това ми влияе наистина на работния план, тъй като когато не си отпочинал, ти просто не можеш да се презаредиш. Когато не можеш да се презаредиш, не си максимално ползотворен. И момента, в който
ставаше време да приключа, просто казвам няма. Изтривам си приложението от телефона за 2 месеца и няма да си го отварям, докато така не започне нещо по-различно да забелязвам в себе си. И с времето, така, всичко е с малки стъпки, с пречупване на навиците си, започнах да забелязвам разлики и със сигурност не винаги, дори в момента успявам максимално да се презаредя и да се изключа, но пък в други случаи успявам, така че пак е много по-балансирано, отколкото преди. Преди на часовника всяко едно известие е така постоянно и О, беше не. лудо. Не, аз не. Между другото, аз съм си изключила нотификейшените на платформата на Мгм. мобилния ап, защото най-вероятно в противен случай ще се Да. самоубия. Но пък открих личния си хинт, тъй като ние работим Мгм. home office. Съответно, физически нямаме действието на напускане на работната среда. Да, да, абсолютно. Аз го замених с изхвърлям боклука. Супер. Да. Приключвам работа. Първото нещо, което правя е минавам, събирам всички боклуци из апартамента, Мгм. събирам ги в торбата и отивам да изхвърля боклука. И знам, че работният ден е приключил. Между другото, правя го 2-3 седмици и Супер. работи безотказно. Аз също бях чела по Пак. темата с думи просто, което е малко смешно, може би отстрани, но, например, да се затвориш лаптопа и да кажеш до утре лаптопче или нещо такова и просто да се става като ритуал, който Мгм. правиш постоянно. Наистина, абсолютно на 100% си права за това, че го нямаме физически, да осъзнаем, че деня е приключил. Не си свикваме, винаги можем да отворим, да си проверим резултати, всичко и го правим. Така че много е Абсолютно. важно да може да го усетиш. Пък и ние сме го казали не веднъж и помежду си и на бизнеси, с които работим. Имате ли телефонните номера, ако има нещо спешно, звъннете ни. Нали? Да, да, със Знаем, че ако сигурност. някой звънне, тогава е спешно. Иначе всичко останало безкъм. Не сме сърдечни хирурзи. А, добре, така вече вървим бавно и славно към края, за да... Тъй като с теб може да си говорим супер много време, ние си говорихме и най-вероятно ще продължаваме да го правим, но... м, първо, какво би дала като съвет на бизнесите, които стартират или тепърва са стартирали, но все още не постигат добри резултати? Какво би им казала Мгм. да проверят, да речем? Може да са няколко опорни точки, без значение. Какво ти прави впечатление като най-чести пропуски? Да се научат да слушат това, което клиентите им искат да им кажат. Ние даже сега правим подобен тип анкета с наш клиент. Да искат обратна връзка и като цяло да разберат къде са им пропуските, ако ги имат, ако ги нямат, как да се надградят, защото винаги това, което може да им бъде най-добрата обратна връзка, това е клиентите, на които продават. И когато можеш така да се допиташ до тяхното мнение, то е безплатно. Да пуснеш една анкета и да им кажеш, нали, искаме да сме по-добри, помогнете ни, дайте ни обратната си връзка. И когато те я дадат и ти можеш наистина да я прочетеш, това е огромно знание, върху което наистина трябва да се вложи доста, да се прочете и да се приложи, защото може да има пропуски на места, на които никога не си предполагал, че има. И ти да си мислиш, те клиентите ми искат само ниски цени или някакъв друг тип промоционални активности, а пък всъщност клиентът си да каже, нямаш такава категория, аз много искам да пазарувам от нея. Така че да слушат клиентите си, да тестват нови неща също е много важно, но когато като цяло се дадат тази една възможност да им дадат обратна връзка, тъй като много малко бизнеси го правят, това мисля, че много ще им помогне да се подобрят. А какво би дала като съвет на бъдещите ни колеги, които тепърва стартират в сферата на дигиталния маркетинг? Представи си, че някой сега кара обучение и се чуди да започне ли, да не започне ли, какво ще се случи, как е тая работа, бе? Въобще, какво ми предстои в живота? Да искат да знаят повече и винаги така да търсят дълбочината над нещата, защото не просто да гледат някакви метрики, да си кажат, да, това е такова, това е такова, а защо е такова, как мога да го подобря. Ако има някакъв спад някъде, да се научат правилно да разчитат като цяло статистиката, тъй като това е много важно, има много дълбочина в нея и просто да дават максимум от себе си. Вече оттам нататък винаги важното е, както казвам, за цялостно да заспиваш с чиста съвест, да си дал всичко, което можеш. Оттам нататък всичко друго се случва. Те като имат желание за знания, като си намерили своето направление, смятам, че ще се справят, стига да опитат малко по-силно. Супер. Софинка, благодаря ти много, че ми отдели време. Пращам ти много целки, както всеки път. Я благодаря. И последно, кой е следващия след теб? Оле. А?
М, Добре, посочвам Лили. Лили. Окей, значи да се готви Лили. Така че, мили наши зрители, които останаха до края на Advantage Talks, благодаря ви за вниманието и очаквайте следващия епизод Лили Андреева Нешкова. Чао, чао и до нови срещи! Чао, чао!